Маре, ще се преми. Ето ни тук сме, сега ще се качваме в самолет. Здравейте хора, кацахме, да. И как беше полета, как го оценявате? Добре, ваната са. Да. Така хора, в момента сме на една пейка до автобусната спирка е тук. И ядем само яде сандвич, аз това и тя. И да, сега ще чакам автобуса и да. Сега сме в един магазин, сладостен и гледаме Храна! Храната. Така хора, сега сме в друг магазин и сега си избираме този път. Защото другия имаше по-голям избор. Да. И сега напитки. ще вземем някакъв сандвич с бейкън, при рейнчек или нещо такова. И да, и после ще отиваме към хотела да си оставим нещата и ще ходим на майната си. Да се разходим. Добре, сега си взехме това поста нещо, сега ви си взе и това сандвич. Значи взехме с тези неща и аз малко много добра оферта. Добре си беше, но да. И баба, с двете бутилки. Хора, сега сме на Долп Биг Бен, ето го тук. Ето е супер. И сега ще ходим може би после до... Не знаем къде ще ходим, но ще видим. Хора, сега сме до Лондона и сме седнали тук на... Някъде сме седнали. На обяд, да. Хапнахме преди малко и след малко ще се разхождаме пак. И да, как го оценяваш за сега? Още не ме болят краката, добре. Добре. Сега ти как оценяваш? Кое е по-точно? Всичко цяло. Чакайте да измисля най-подходящата дума. 10-10, какво кажа? Найс. Браво, добре. Хора, сега пак сме в супермаркет. Стършим нещо за пиене, за ядене за вечерта. В момента, нали, както видяхте, бяхме в Covent Garden. И tada. Ами ще разгледаме и си вземем нещо, колкото да си вземем и да. Брутално яко. Да, беше много яко. Оценяваш представянето на този човек там.
Гъс. Пис ли е? Гъс. Казахме ли? Да. Качалки, машата за Дето качим. е много голям. Добро утро, хора! В момента сме втори ден и с Слави отиваме до супермаркета Да ядем, разбира се. вземем. И после ще ходим в Природонаучния музей. Да, това е общо дето за днес какво ще правим и ще се разхождаме. И тук цяло малко вали, така че... Сега сме в супермаркета и аз взех рис и сок от портокал и ще взема някакъв сандвич, защото той е, нали, такава комбинация, струва 3 и нещо. И да, сега ви отида на някъде, така че да. Но се чудя между дали сега между този сандвич или между този. И да. Какво става, хора? Сега сме в Фукушима Гарден, в Холанд парк, да, точно така беше. Нали, хванахме с там метрото, от където ни беше хостела 2-3 спирки и сега сме, нали, тук малко вали, ама няма проблем. И да, ето и Слави. Вижте динозавъра, където е, видяхме билети, вау, ето и тук. И да, сега ще ви разведем малко из музея. Сега сме в симулатор на земетресение. Хора, сега малко седнахме, защото се изморихме. Има какво да се види така. Хора, взехме си за вечеря и искам да ви кажа, че това са 23 лева. И да, така че, но какво да правим? Като сме дошли да вземем да пробваме нещо. Да, ето, аз не помня, тя взе нещо си 20. То даже не пробвахме традиционното, нали, фиш енд чипс. Еми да. Друга версия. Вот такова.
Здравейте хора, сега сме седнали на една пейка тук. И ето си взехме една пица Доминус. И ще ядеме, то в момента е 10 сигурно, някъде вечерта. Да. Сега ще седнем да ядем. Иначе днеска беше много хубаво, много се изморихме. Преди малко, но преди един час се върнахме. Взехме си чизбургер пица и това е. Това е Гара Виктория. Само на някакви линейки и на... Здравейте хора, ден 3 и сега къде отиваме? Стигнаме след 2-3 спирки. Хора, сега сме точно пред музея и влизаме. Иначе музея се пада горе-долу близко до катедралата Сейнт Пол. И сега влизаме. Като цяло музея не беше кой знае колко интересен и не сме стояли много, но ще ви покажа няколко от нещата, които видяхме. Честно казвам, наистина не беше кой знае какво, така че да. Хора, сега сме в Британския музей и ще ходим да гледаме Розетския камък. Ето тук сме с Ивайла, Славия отзад пише. И сега ще ви разгледем и този музей и така. Тази част на музея беше много интересна за парите, защото имаше различни валути от държави, които вече не съществуват и като цяло беше наистина много интересно. А тук са показани банкноти, които са по-евтини да се принтира на тях, отколкото на хартия. В момента двамата гладници отидоха до Бургер Кинг да ядат. После ще ходим до един магазин, там, където е на 7 етажа с играчки. Иначе бяхме сега преди малко до Британския музей. Просто е голям и какво да се види и ние нямахме времето да го направим. Така е, да. Ми стигнахме до Хамлис, да? За летището. Изморени ли сме? Вече да. Да, вече да. След 3 дни. Да, след 3 дни малко. Как се Малка. Да, и в момента се чакаме автобуса, който ще ни отведе до летището и ще трябва да сме 2 часа в него и да. Здравейте хора, на летището сме вече стигнахме и сега ще ви покажа какво има тук. Хора, последни секунди, минути в Англия сме. Да, и така завършва нашия влог. И това беше. Мерси, че ни гледахте и чао!